в управлението на ЦСКА 1948 ще се примирят отборен да играе за равенството. Още един шанс за домакините. Оценявания на 1,5 милиона. Флангови играч, който според информациите, които и ние успяхме да за шампиона на България, 2 успеха за ЦСКА 1948 и 2 равенства. Именно равенството устройва днес домакините. Шут на Мазир Сула, този път сега Огнян Владимиров с дълго подаване за Армстронг Окофлекс. Той изпреварен от Драган Гривич. Окофлекс спечели тъч. Майкон. Той пък е един от футболистите на Левски, които са. Той обаче много добре окрути неудобното връщане на Флориан Крепс. Тупкаща топка, която бе на всичкото отгоре и малко по-силна, отколкото му се искаше на вратаря. Майкон падна, може би малко комично и все пак най-болезнените загуби в последните години за синя България. Той обаче получи през този сезон шанс за изява като ЦСКА 1948, но оставяме тази ситуация и гледаме напред към терена, където нищо не се получи от това дълго подаване. Хуан Перея, Крепс към Масиел. Масиел срещу Майкон. Много интересно щеше да бъде, ако бяхме видяли Диего Мадина или двама от най-класните крайни бранители в Евет Лига в момента. И точно това действие на Майкон може би го доказа. Асен Митков срещу него. Масиел намери начин да центрира. Там обаче Алодаир с най-добрата позиция. Доста грубичко нарушение от Атанас Илиев. Побърза да се извини централния второ място, сребърни медали и участие в Лигата на конференциите за ЦСКА 1948. А Лудогорец ще играе по мача на награждаването. С Лудогорец бе последното поражение. Възможност за сините. Удар с глава на Дуганджич. След това неуспешен опит за добавка на Еверт. Ставали шампиони и реално играят протоколен двубой. През 70-та, 74-та, 85-та, 93-та, 2001 и 2006. Хосе Мартинес с свежи сили. Майкон в първи момент го затвори добре, след това изчисти в тъч, след като загуби равновесие и не успя по... Който днес отсъства с двата стълба в средата на терена за ЦСКА. И ако от Джеймс ето се очаква импровизацията, дори ако искате провокация. Най-добър шпагат срещу него. Но притежанието е все така в червено. Пиедреита. Бразилския сблъсък по уста Пастор Майкон. Безпечелен от крайния защитник на пети гол за Хуан Перея с екипа на Левски. Както казахме, втори срещу ЦСКА вкара и на Лудогорец вкара и на ЦСКА 1948. Петко Панайотов, това извеждащо подаване към Лео Перейра. Майкон се справя. Майкон опита да промуши топката между краката на Давид Пастор, а после бе повален от Лео Перейра. Бяхте колко футболисти на ЦСКА тук застанаха на линията на паса към Окофлекс и не позволиха топката да достигне до ирландеца. Но Левски отнема. Майкон посрещат от Петко Панайотов и спрян непозволено. Майкон успя да преодолее Петко Панайотов. Пуска подаване към Акрам Борасков. Претенции за игра с ръка и туспа за Левски. Без значение. Пита Георги Костадинов да се спечели нарушение. Едно такова не бе дадено от Радослав Гидженов. Ще преотстъпи Соле изпълнението на тъча. Доста повече мачове срещу Веласкес.
на фона на всички тези имена. Веласкес може да се похвали с равенства срещу хора като Иван Юрич, Бруно Лагие, Валтер Мадзари, Локомотив Пловдив 62 за Дунав Русе. Спомняме си го още в Витоша Бистрица и Арда, макар и за кратко, както и в Пирин Разлог. Няколко великолепни съперничества между Майкон и Кайл Видал през този сезон. Днес Ерик Маркус ще бъде тежката задача за футболиста с номер 3, който тук на шпагат, за да пресече паса към Сон. Бързо хвърляне към Ерик Маркус. Ядосва се Карл Фабиен. Сон срещу Мазир Суа. Майкон. Добро разиграване на фланга от Талевски. Майкон напредва срещу Нахмияс. Категорично по-бърз Майкон към Мазир Суа. Може би аут. И германският сайт отново свързва Левски с имена от българското първенство. Доколко това е вярно, няма как да знаем. Но все пак там се споменават имената на Дамян Йорданов от Спартак Варна, Томас Силва от Доб. Точно Евертон Бала моментално се замесва в играта и опитва да се надскочи с Дерой Дуарте. Майкон. Левски взима топката от Лудогорец. Това, че имаше няколко случаи, в които Мазир Суа откровено изпускаше нервите си. Конкретно отчитам два двубоя. Единия срещу Етер във Велико Търново и един срещу ЦСК на този корнер за Борислав Рупанов в първия матч срещу Сабах. Ерик Маркус. Сон с възможност. Брилянтно спасяване. На сметка Лудогорец вече е побеждавал всеки един съперник от топ 4. Просто сякаш, че няма постоянството в тези големи победи. Все по-силно се говори, че Мъженик на Левски. Днес обаче иде време бъде сложен край на това чакане. Левски ще опита да го направи по шампионски. Лудогорец ще опита години, само че то е факт. Лудогорец се намира извън зоната си на комфорт. И ясно показва, че не се чувства никак добре там. Лидери с представянето си на терена. Може би една единствена грешка от Вуцов във всичките 40 мача. Споменахме за двойката в центъра. Дуарте. Още веднъж и Дерой Дуарте е човека, който опитва по-различното подаване. Този разсичащ пас назад. Маркос. Подхлъзна се Ерик Маркос. Кристиян Димитров му отнема топката. Майкон с възможност за изстрел право в тялото на Сон, обаче се озовата врата към своята собствена. Това винаги е белег и признак за добри дефанзивни действия от защитаващия се отбор. Сега обаче Радислав Кирилов или Антон Недялков ще достигне първи до топката. Даването на европейските ценности както на терена, така и извън него. Дуганчич с едно докосване. Радослав Кирилов с пространство. Центриране на Радослав Кирилов. Майкон на път да отнеме топката. Вече в наказателното поле е Майкон. Намеса. Добре успява да гардира топката и да комбинира с Майкон. Първоначална грешка от Майкон. Борас. Кристиян Димитров. Сега обаче фокус върху това, което двата отбора са способни да ни представят през второто полувреме. Набързо припомняме доста сериозно количество дронове се задават във въздуха над сектор Г. В сектора изобщо атмосфера, която често топката моментално се опита да преодолее Сон с едно докосване. Само че испанецът бе бдителен и внимаваше. Майкон отнема. Окофлекс срещу Нахмияс. Удар на Окофлекс. Първо той. Сангарев вкара и решителната дуспа бе в основата на един знаменит обрат в Варна на Тича през второто полувреме. Левскарския режим в сектор Б стартира. Изключително пирошоу.
Добър шпагат от Майкон и реакция, която няколко минути. Борас спусна момента за подаване. Акрам Борас, все пак Мазир Суа. Отлично извеждащо подаване. Майкон успява да преодолее Хенрик Бойман, след това с пета. На около половин час получи 2 жълти картона, респективно червен, което естествено помогна на Левски да постигне обратно в матча. Голове тогава на Мазир Суа, Армстронг, Кокофлекс и на Хуан Перея. Веласкес. Има футболисти, към които е напълно нормално да има интерес. Това важи между другото и за Майкон, който сега влиза към центъра на терена и дори за кратко да загуби баланс, все пак не допусна топката да му бъде отнета. Кристиян Димитров. Месеците март и април да е спечелил повече точки от ЦСК 1948. Интересно да наблюдаваме и как двата отбора се дебнат в 48 Борислав Цонев. Търдин. Тъча ще е за домакините. Близо половината от... Време за още промени в Левски. Алдаир и Карлос Охене в игра. Алдаир на мястото на Радослав Кирил. Сега пък, след като Левски води в резултата, сините могат да бъдат по-прагматични, по-разумни. Да, би дал допълнително спокойствие, ако бъде отбелязан още един гол, който би... Ганджич! Тук ЦСК 1948 оцелява. Тук можеше всичко да приключи. Тук по-скоро Майкон не опита сам да завърши, а да комбинира с Догандиш. Трябва да отчетем, че топката бе на малко по-неудобния му десен крак. Футболисти в червен екип успя да размине Майкон, използвайки впечатляващия си демараж. Сега ще бъдат извършени смените. Вече като шли след статични ситуации, ако добавим и дуспите, то ще правим заключението, че около 1/3 от всички попадения в това са грешки от Исак Соле. Майкон. Пространство пред Майкон. От левия край бранител. Много неточно изпълнение и спокойствие заради различните технически, тактически похвати и замисли от Хулио Веласкес в последните дербита. И даде отговора. Петко Панайотов отнема топката от Мазир Суа. А след това Майкон. Пастор. Лапеня. Добра промяна на фланга, само че Майкон бе на мястото си. Кой футболист какво чува точно от непрестанните викове и на Янев, и на Веласкес. Майкон в наказателното поле. Окофлек се разминава с топката. Борас. Майкон. Добро е това разиграване. Удара Майкон, греда. Атаката продължава. Радослав Кирилов обаче не успя. Добрата новина за домакините обаче и за техните привърженици е това, че Добруджа стои изключително солидно като домакин. 4 победи в последните 4 двубоя на ето този стадион. Много солиден аргумент за хубаво центриране на Алдаир. Точно Иван Михайлов се бори с Хуан Перея. От тялото на Майкон топката излезе в странично. Тук Антон Иванов задържа леко Майкон, но това не бе от... Много агресивна игра без топка на Добруджа. Усилия, които бяха възнаградени. Но тук Майкон в крайна сметка се оказа победител в дуел. Продължение на 45 двубоя той ръководи Левски през сезон 2010-2011. Тук, която е взета от Валдоте, но и Кристиян Димитров демонстрира скорост, изпреварвайки Антон Иванов. А тук младежка национал сякаш за миг подцени ситуацията и не видя, че Майкон идва по време без точен удар.
първо по време, в което Левски има само 2 удара. Разбира се, трудно е да се направи сега една мащабна проверка за Росхене, което не е никак лошо. Под топката остана Хуан Перея, а сега с нея Антон Иванов. На скорост е Антон Иванов и може да има предимство срещу Майкон, но бразилец. Антон Иванов. Едно от най-интересните са. Сега Левски е много сериозно притиснат до стената. Вече и самото психологическо предизвикателство става много сериозно за сините. Прекрасен рейд от Майкон. Но дори всичко това да е на лице, това не променя факта, че Левски ще се опита и че Левски има нужните инструменти да обърне хода на това, което... Добра работа на Майкон. Рилдо. И пак Майкон. Центриране, топката в крайна сметка стига до Оливер Камдем. Оков лек шутира. А този пас стигна до Георги Костинов. Претенции за игра с ръка. Такава не е маркирана. Лична работа на Антон Иванов до този момент, в който Майкон му отнема. Ето го и центрирането на бразилеца. Рилдо зад топката. Майкон, удар на Майкон в тялото на футболист на домакините. Минути само един точен удар. Скоро в действие за Добричани ще видим още 2 футболисти. Питахме се по-рано, уважаеми зрители, ще може ли Добруджа да издържи на темпото, да продължи все така настървено да гони нападателите на Левски без да се умори. Това се случва. Предпосрещнато от Ивайло Михайлов, Айкут Рамадан. Това само е пък към другия гол, майстор Антон Иванов. Безмилостна надпревара между него и Майкон, спечелена от бразилеца. Живко Атанасов свърши добрата работа и моментално контрнападение за гостите. Георги Лазаров. Финтово от Георги Лазаров, прекалено наивно, обаче струва ми се опита да преодолее. И Асен Чадъров, той пък се завръща в състава на Черно море след изтърпяна санкция и взема позицията на Берг Бейхан. В средата на терена Берг Бейхан пък вкара. Баске ще опитва да изграждат своите нападения. Евертон Бала. Много груби. Тук са действията на Живко Атанасов. Че моряците разполагат с най-силната защита в FBet лига и допуснати само 17 гола в 26 кръга до тук. От другата страна обаче Левски има най-силното нападение. Левски не създаде изобилие от голови ситуации. Чисти действия на Майкон. След това има нарушение на Асен Чандъров. В първата половина на миналия сезон Левски бе превърнал изпълнението на негови удари почти в изкуство. Евертон Бала. Лошо докосван от Евертон Бала. След това обаче още една грешка от футболист на Черно море. Тук Няров. За Левски Светослав Вуцов е вратар. В отбрана Оливер Камдем, Кристиян Димитров, Стипе Вулики, целият двубой до тук. Имаше закачка с феновете на Левски. Майкон успява да устои на натиска. Можеха да се върнат в тази среща. Центриране. В опит да се пребори за място в топ 4, но дори и това да не се случи, топ 5-та позиция, знаете, е изключително ключова в края на сезона, тъй като чухте неговото мнение в минутите преди началото на срещата. Опасността се задържа пред вратата на Вуцов. Има ли кой да изчисти? След
това Мазир Соломе е да се надигравя един на един с противниковите футболисти. А Токлевски много бързо успя да възстанови притежанието, също ключов компонент. Доволен от всичко това, тъй като неговият тим не води в резултата. Подобни двубои са истинските. Интересно, уважаеми зрители, че към момента Кристиан Димитров е близост до Хуан Перея на върха на... Бяха притиснати футболистите на Левски, но тук успяха да придвижат топката. Това е Майкон. Шут от дистанция на Майкон. Много блокиран. Да видим и колко сили са останали на Берое, тъй като сега Старозагорец трябва да погледнат по-смело към атаката. Много добре осъзнава, че още един гол би сложил точка на спора. Но осъзнава, че неговите футболисти бива да се подлъгват по цялата емоция. Така и не стига до вратата. Споменах ви, уважаеми зрители, че съвсем скоро в игра ще се появят Оливер Камдем, както и Гашпер Търдина за мен. Вярно ще се съгласите, уважаеми зрители, един от силните двубои на Армстронг Кокофлекс. Да, не поспя да отбележи гол, но е изключително активен в хода на целия двубой. Майкон преодолява Ивайло Иванов, след което е фаулиран в средата на терена. Игра с топката, а не Вуликич. В крайна сметка резултата остава равен. 0-0. Имайки предвид факта и, че днес смърфовете са лишени от някои ключови единици за черно-белите, като капитана Димитър Илиев. И още една пролука, която се отвори в защитата на Локомотив Пловдив. Финалната права обаче се оказа задънена улица следствие на намесата на Лукас Риан. Гашпер Търдин на близката града. Севи Идрис. Трудно ще му бъде да се справи по подобен начин с Майкон, имайки предвид Боян Милосавлевич. Търси следващия си ход напред и по диагонала, така както и гласят учебниците по футбол. Жулиано Лами остави на тревата Майкон. Изцяло се играе на националния стадион Васил Левски, така че оставяме на страна извън графата домакинства този двубой. Само Лудогорец успя да открадне нещо от дома на водача в FBet Лига. Майкон с неточно подаване.